Хелоуин не е български празник, но въпреки това в последните години го празнуват все повече и повече хора. Няма как да отречем, че наистина е забавно да се преобразиш за няколко часа в нещо страшно. Вижте 10-те факта за Хелоуин, които не знаете. Най-голямата тиква в света. Най-голямата тиква в света е тежала 951 кг. Истинско чудовище. Рекордът е поставен през 2014 година, а нейният собственик е швейцарецът Бени Мейер. Той е трябвало да използва специална тежкотоварна машина, за да премести тиквата. Историята на Хелоуин. Родното място на Хелоуин е Ирландия. Празникът, който е келтски, е пренесен в САЩ от ирландските заселници, малко след откриването на континента. Келтите наричали празника Самхайн и го чествали по време на жътва. Лакомства. В Америка всяка година се купуват 2 милиона и 400 хиляди килограма лакомства за празника. Все пак там е меката на празника и това е нормално. Магазините и супермаркетите се пълнят със сладко, което хората изкупуват само за да раздават. И още веднъж, не прекалявайте с лакомствата, за да не си прекарате зле празника. Козунакът. Козунакът е бил традиционна храна и на Хелоуин. Едно време той се е използвал и в различни игри за предсказване на бъдещето. Свещеници. В щата Алабама е незаконно да се дегизираш като свещеник на Хелоуин. Не знам какъв им е проблема със свещениците, но пише, че ако се преструваш на свещеник на празника, със сигурност ще бъдеш арестуван и глобен. Легенда. Според легендата, ако на Хелоуин видиш паяк, то това всъщност е духът на любимия или любимата, който те пази. Пълнолуние. Всъщност на Хелоуин пълнолунието е изключително рядко явление. Предвижда се, че такова ще има на 31 октомври 2020 година. До сега се е случвало през 1925 година, 1944 и 1974. Тиквите. Освен оранжеви, тиквите могат да бъдат и зелени, бели или сиви. Това са просто различните сортове, но най-разпространена е традиционната оранжева тиква. Хари Худини. Великият магиосник Хари Худини умира на връх Хелоуин. Той умира от разкъсан апандисит, когато е на 52 години. Дали пък празника не му е донесъл лош късмет? Историята на тиквения фенер. Тиквеният фенер се нарича свещеният Джак и е кръстен на ирландската пияница, който е бил грешник и не може да отиде в рая. Заради сделка с дявола обаче не може да отиде и в ада и затова обикалял с въглен в издълбана ряпа по света в очакване на страшния съд. Когато празникът се пренесъл в Америка, ряпата била заменена от тиква. Ако класацията ви е харесала, дайте по един лайк или споделяйте мнението си долу в коментарите.